Caramba, bro. O moleque não subiu. Казваш ми и прав. Thank you.
Марти! И да остави топката там! Остави топката! Ivo, Ivo!
Давай, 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 давай
Шами! Коте! Коте! Thank you.
Много далеч си виж от Тулина, който е по-близко. Летиш далеч от Тулина, по който е там. Vitor! Vitor!
Thank you.
терена, Гайдаров. Излези от терена, оче. Thank you.
Thank you.
Кам ми е казал главнесне, аз мога да дигам и 12, ама те си играе една. Thank you.
Hey!
Субтитры
Васе, потик, Васе! Yeah.
Добре ли е грима? Успа имаме за нас! Добре ли е грима? Ok,
Марти! Vizi, venci, vutre! Venci, vutre! Ide, ide! Ajde, ne! Uloži venci, djasno, djasno venci! Центъра, слагате Кевин, специално от центъра.
Правильно ли стоит? Thank you.
Va, va, va. Oh, oh.
Пребриги! Ja,
Brown aqui! Let's go!
Ну, вот он, блядь.